Ja, ich sag das nicht.
Борислава ще имам. За колко ти си? На 21. За първи път? Да. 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 Всевишни Боже, Владико на всяка земя и царю на всички народи, пред Твоя възвишен Христос смирено се поклониме на земята и Те молим за успеха и доброто на българския народ. Нека Боже, нашата родна земя, в която сме се родили и видели светлина, в която сме приели святото кръщение и сме открали в православно-християнската вяра, и от Твоята благодетелна ръка сме приели толкова милости и добрини, да бъде честита и славна. Разпали в сърцата ни любов към нашия мил народ, чието членове сме и възстановените, на когото участваме. Благослови народа ни да пребивава в мир, слава и щастие, да процъфтява в него християнската православна вяра и закон. Нека Твоят мир и съгласие царуват помежду ни. Запази ни от зими раздори, несъгласия и разбирици, за да бъдем единни и силни и да можем с Твоята помощ да отвъзнем всяко външно вражество нападение. Песня Христе Боже, и мир просвещен. Thank you.